Вече са в сила новите европейски изисквания за безопасно повторно използване на пречистени отпадъчни води в напояването в селското стопанство. Така на фона на сушата в големите региони, Европейският съюз вече разполага с нов законодателен акт, който ще направи напояването с пречистени води безопасно, прозрачно и достъпно за земеделските стопани. Новият регламент ще се прилага във всички държави членки, с изключение на тези, които са решили да използват регулаторна клауза за неучастие. Пакетът от правила има за цел да повиши доверието на потребителите и земеделските стопани в този кръгов подход към използването на водата, като се гарантира, че тя е безопасна. По този начин ще отслабне и натискът върху все по-оскъдните водни ресурси, като същевременно се запази способността за отглеждане на храни. Подобряването на кръговото управление на водите спомага за опазването на биологичното разнообразие, постигането на нулево замърсяване и адаптирането към изменението на климата. Въпреки че пречистените води вече успешно се използват в някои държави членки и в други части на света, само 2,4% от общите пречистени градски отпадъчни води в Европейския съюз се използват повторно. Освен това, количеството пречистени отпадъчни води, което се рециклира, варира значително в отделните държави членки. Това е от съществено значение за адаптиране към изменението на климата и за гарантиране на продоволствената сигурност. Новият регламент е в съответствие и с програмата за действие в областта на водите, приета на конференцията на ООН по темата през 2023, с специален акцент върху достъпа до достатъчно вода с добро качество и адаптирането към изменението на климата.